Близо 40% са положителните PCR проби за COVID-19 в една от лабораториите в Русе. Само за една седмица, между 3 и 10 януари, там са направени над 1400 PCR изследвания. При антигенните тестове наличие на коронавирус е установено само в 10-12 на 100 от изследваните. Тенденцията е, че много повече са вече тези, които с направления идват от личните лекари, което означава, че те са с оплаквания. И затова при нас много са положителните, може би около 40% от всички проби, които изследваме. Това не означава, че това е числото, нали, на всички, това е само за нашата лаборатория, тъй като потока просто е насочен с хора, които са с оплаквания. В лабораторията имат възможност за изследване и на грипни вируси, които вече циркулират. От началото на другата седмица въвеждаме и методика за PCR изследване и за грипни вируси. Така че аз препоръчвам на всички, които имат оплаквания, да не разчитат само на това, че в момента сме в епидемична обстановка и че само за коронавирус трябва да се изследват. Има и грипни вируси. Ние сме засичали вече наши пациенти с грипни вируси, които са отрицателни за коронавирус, но са със същите оплаквания. Не, че лечението е нещо по-различно, но все пак осложненията след коронавирус са много по-тежки, отколкото след грип, така че редно е да се знае какво точно е причинител на оплакванията. Заради бързото разпространение на Омикрон, доктор Мирчева предполага, че новите случаи се дължат именно на него. Трябва да се има в предвид, че на секвенирането и на самото удостоверяване за това дали е омикрон или някакъв друг вид става бавно и всъщност ние дори не сме получили от декември месец резултат от всички изследвани, изпратени от нас и изследвани в Националния център по заразни паразитни болести проби. Така че вероятно това е новия щам. Заради мутациите на коронавируса се търсят начини за разработване на ваксина, която да предпазва не само по-трайно, но и в по-широк спектър. Вирусите, особено тези, които са от една и съща група, както примерно са РНК-овите вируси, какъвто е грипния вирус, коронавируса, които са страшно много видове, всъщност а не само COVID-19, имат общи антигени в нуклеокапсида, във вътрешната част на вируса, които са доста по-малко изменчиви. И сега науката се е втурнала вече да установява точно тези непроменливи величини в вирусите, за да може на тази база да се създаде някаква по-обща ваксина, която да ни предпазва от не само от един вид, а от няколко различни вида, но еднакви по структура вирусни частици, каквито са коронавирусите, като цяло групата, грипните вируси. До момента в Русенско са извършени над 112 000 имунизации, като повторна доза са получили 54 600 човека. Бустерна доза са си поставили близо 12 000 души в областта.